Сребърни медали при момчетата и момичетата спечели Старозагорският клуб по бадминтон на държавното отборно първенство за състезатели до 11 години. Надпреварата се проведе в зала Берок, като в рамките на 2 дни 12 отбора при момчетата и 14 при момичетата спореха за първото място. Селекциите бяха разделени в групова фаза, след което най-добрите 4 оформиха финалната четворка, където се играеше всеки срещу всеки. При момчетата спортен клуб по бадминтон Стара Загора завърши на второ място след шампионите от Атлет Първомай. Трети остана селекцията на Русия, четвърти са Хасково. При момичетата отново шампионки са Атлет Първомай. Сребърни медали спечелиха старозагорки. Трети са Русия, четвърти остана тимът на НСА София. За спортен клуб бадминтон Стара Загора предстои участие на държавното отборно първенство за юноши и девойки до 15 години, което ще се състои на 17-18 октомври в Оряхово.